Дами и господа, за вас ще танцуват Моника Стоянова и Владимир Божилов. Боже! Божилов! Страшен! Видя ли какво направи този човек? Аз гледам и не вярвам на очите си. Колко фенове, колко почитатели, мен ми става неудобно просто. Това тяло се вдигна преди малко от масата. Излезе и ни удари всички в земята. Но да чуем сега какво мислят на масата. Аня, заповядай. Ами, трудно се говори след като се види брилянтния танц на Моника, към която аз имам специално отношение, защото тя е моя ментор, тя много ми помага в някои танци. Аз съм вече записана и в нейната школа и към Владо, от който съм страшно зависима. И знам какво ми каза да внимавам, но това искам да кажа, че трудно се говори след тяхното изпълнение, но още по-трудно се танцува, защото ние с Рачо сме първи. Затова давам думата на Илияна. Тя беше прекрасна. За мое огромно съжаление, господин Божилов, вие бяхте фантастичен. Много ми се искаше да бъда много критична, но такъв огън, такъв темперамент, това беше като един истински тигър на сцената. Поздравления! Това няма да се отрази на вашите оценки, значи може смело да критикувате. Това така казвам, а все пак не ти внимавай. Не ти заповядай, обаче не забравяй, че има още 2 седмици. Аз само ще допълна. Този тигър беше много секси. Много ми хареса. Аз по принцип говоря малко, само на всеки танц, когато трябва да чуя забележките, имам благодаря към всеки един от журито. Тук ще кажа класа. През цялото време гледах излъчването ви, има на какво да се уча определено. А тя е умопомрачителна. Все пак е европейска шампионка. И 9-та в света. Браво! Елена, заповядай. Вашия танц излъчваше такава страст и енергия, че ми се струва всички ние едва се въздържахме да не излезем на дансинга и да не затанцуваме заедно с вас. След малко и виж танцувате. Така е. Орлине? Не съм очаквал, че Влада е толкова артистичен. Мисля, той е направо мешаш на това и танцува страшно добре, се движи и нямам думи направо. Беше Журито не е човек, нали знаеш? Не е човек. Не очаква. Аз точно това очаквах. Особено от това с кръчето на пост ще ми го покажеш, да. Виж колко хубави неща казаха Владо за тебе. Какво е да танцуваш на дансинга и след това да слушаш коментарите? Ами, да танцуваш на дансинга е най-хубавото нещо, което може да ти се случи. А пък ще кажа за коментарите. Жорка, гледаше телевизията. Аз се учих на жури.
Аз мисля и Жори, ако се случи на жури, притесняваше ли се в началото? Не. Защото през цялото време ти седеше там на масата, винаги си бил изключително позитивен и общо взето си карал хората да искат да танцуват, а не да се откажат да танцуват. Та притесняваше ли се, че сега ще застанеш от другата страна? Не се притеснявах. Аз и за това се съгласих да танцувам, за да видя, че на нас, журито, ни е ясно какво става на паркет. Ако имаше в България някой, който не е запален, мисля, че ти го запали по танците, за което ти благодарим, беше фантастичен. Да. Благодаря на дами и всички. господа. Владо така вдигна летвата, че и Стефка Костадинова даже би се озорила. Гордее се, че е мой ученик. Да му мисля сега трите грации. Не, наистина, как мога да ми го сложат това да ви... как мое барбекюто се прегори малко. Така, да му мислят сега трите грации. Аня, Илияна и Нети. Техните изпълнения ще видим веднага след нашата реклама.